И здравейте, аз съм Nixon Place и с мен е Стилинг Спри. И днеска намерихме едно нещо, което е pretty valuable. Сме в пещера, може би също какво сме намерили. Та-да! Бай, давай, виж едно. Бо си за в пещерата забелязах и тос. Кой тос? Виж на гърната. Това е тотално рандом квадрат. Добре, айде го правим, иначе стените бяха до тук, ние ги разширихме с две. Това е огромно нещо си. Ми да, но отдолу трябва. Което ще е тъф, защото... На всякъде трябва да 4 блока от спанера. На петия, сеш ли си? Още не ми пука. А просто ти казах, лука да не ме тъпиш. What the hell? Какво? Аз качвам пък. Стресно да скачвам. Батъшка, ма заради отдолу. Щупих спаунера. Щупих спаунера. Не си чупих спаунера. Щупих спаунера. Бата, сериозно ли? Да, щупих спаунера. О, мога. Съвсем сериозно. Съвсем сериозно така. О, мога... Ти си казваш, че бих спаунер без да искам. Бъдам, къде гледаш живата? Съсъфишил се четворка съм и си мисля, че такова му камъка отдолу излезеш спаунера, само от цъкнах на който има лето. Я го то. Не, иди бутай към мен само. О, мога, живата ти. Добре, изи. Друго представи да оставиш, друго представи да оставиш нещата на мен, аз да го направя. Не. Маскам. Вземи поне луни тази. Ще се след малко. Ще се върнем сега. Ще след малко, да. Oh, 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 oh,
И спаунера е готов. Спаунерите е готов. Така, тези, които не знаят, така се прави спаунер. Омага, три сърца ми бъде. И тия мангали падат. Тия мангали падат така, качват се нагоре. И падат един лек за вой, падат е тук, а сега там е мангали. Ето, петко ми излезе за моето добре, къде падат. Обаче... Бате, как там ти гледаме? Това си ти пет блока ще на фаска. Какво па фак? Добре, вече трябва да мисля на един хит. Да, на един хит. Йес! Йес! Тук е свърши хубаво красиво. За този епизод. Не, виж я, аз виж който продавах. Виж аз който продавам. Да пазим сега тук, да го украсим, да покажем хората готов вариант тук на дроп стаят, където е. И да свършим епизода с украсената дроп стая, сега ще си? Да. Окей, паузваме. Паузваме в момента и ще ви покажем готов вариант на дроп стаят. И ето, ние пак сме тук. Завършихме всичко. Обръщаме се. Значи, започваме скромно за тези врати. И после имаме този патърн, който коридорче. Е супер осъм. Напърнихме енчантинг вече тук. И това нещо. Момент само, чакам се да се изгоре. Доста добро, това са скелетите. Тук е осъм. И фарминг. И тук имаме... Енчантинг един от първия енчант за... За този енчантинг там. Сешън. Power 3, флейм 1. Доволен съм. Доволен съм. Добре. Много се опачвам. Ти си доволен, си доволен. Да, и той си доволен, не си доволен. Значи ще се видим следващия път, където никой не знае какво ще правим. Чао. Чао.